Твоите приятели от щатите чували ли са за България? Може би, но не мисля. А ще им разкажеш ли нещо? Не. Не. Аз съм малко българин и искам да говоря моят език. Казвам се сам, но не мога да казвам аз съм сам, защото хора ми казват и аз съм също сам. Аз съм от щатите. А на колко години си? Аз съм на 16 години. Уча от 3 седмици. Само от 3 седмици. А защо учиш български език? Аз съм малко българин и искам да говоря моят език. Моята любим дума е много или в всичко. Има ли българска песен, която знаеш? Знам само Ах, морето, защото баба и дядо ми слушат винаги тази песен. Харесваш ли я? А какво ти харесва в часовете в Берлиц? Много обичам тетрадката и учебника, защото те са много умни и има много неща вътре, които са интересни и нови. Харесвам да говоря български, но не мога много добре. Твоите приятели от щатите чували ли са за България? Може би, но не мисля. А ще им разкажеш ли нещо? Не. Не. Коя ти е любимата българска храна? Много обичам скара и палачинки и макици. Тук ходиш на тенис? Играеш тенис? Да. Да. Има ли дума, която научва твоя треньор? Но по-лекичко, по-бързо. Айде. Айде.